Чакате, при нас е, да ви чуя много силно са Меди! Здравейте, добър вечер! Можем ли да пеем заедно? Всеки ми казва, спри да я чакаш. Ако обичате, ще бъде тук. Месеци минаха, даже година, може би има си друг. Всеки ми казва, не настоявай и да умираш, дише на пул. Живея и дишам с тази на мъжи, кажи ми с кой разбиваш сърцето